Сега ще започнем с този клип Minecraft Pocket Edition и така нататък. Това е града. Който бях играл на елия клип. И това е мап, който бях стигли от една програма, но сега няма значение откъде съм го изтеглил. Трябва да разуча сградите и какво има в тях. Определено няма честове, но няма значение, пак ще го разгледам. Беше не съм на сървайвал, че бях скочил от една сграда, ще направо да умра. Легло, така. Трябва да излезем до направи нещо. Тук се чуя какво има, но все пак ще пуснем зайче. Сега ще пусна. Сега пусна зайчето, но той избяга, мисля да го опитаме, но избяга. Сега ще взема кучета, за да отворя изхода. И така ще сложим един заек на каишка. Взимам въжето. Да. Сега. Вързах едно зайче, но малките не могат да прескочат, а те са много, така че не идва и заек такъв. Така нататък, сега ще се включа в другия мап, защото той ми стана скучен и сега взимаме бронята, мечовете, полшенките, сините брони. Така. Абе, какъв паяк има тук и аз се чудя. Нямам гащи, имам, но нямам каска. Така.
Ка, хайде. Сега продължаваме към паяците, сега може би ще нападнат. Чувам зомбита и се ударих едно купче, скелети и най-различни. Ау. Сега слизам и... Очевидно има прекалено много честове и... Ще е доста трудно за какво ми... За какво... Това е злато, но... Честовете са празни. Енчантнати книги, бък енчантнати книги и така нататък. Сега продължаваме да търсим. Пошанки за живот. Така. Я тезък. Паяк. Ще взема скелета. Това и сега ще се бие с паяка. Но... Не знам какво стана, започна да ми лаги и да ми се бъгва, но на практика мога ли изобщо да го ударя, спря да ми се бъгва. Бихме паяка и сега с тези няма да се занимаваме, те са за по-напред. Те са за стрелба с лъкове и така. Не можахме да намерим лък. И заваля дъжд. О, ужас. Но, пак казвам, на практика
брони простикти, ги маха. Сега продължаваме. Нататък с по-малко неща. Пак нещо ми се бъгна, чистовите ми се губят. Пак нещо ми се бъгна. Но това е края на клипа, защото нещо се бъгна и ще трябва да рестартирам таблета. Довиждане, до другия път.